ако са 7 и 10 в първия работен ден за тази седмица, сутрешният блок на BTV продължава с тема, която е потънала в мъгла, точно както и самото село Ресилово, от което се надяваме да дойдат новини. Там се намират именията на братя Галеви, а кметицата на село Ресилово твърди, че не е знаела за връщането на Ангел Христов и не е издавала смъртния му акт. Какво обаче знае тя ден след като стана ясно, че издирвания с червена бюлетина от Интерпол е починал в дома си, ще ни каже Марията Димитрова, която е в Ресилово. Марията, здравей! Здравейте, добро утро, Злати. Да, в абсолютна мъгла е потънало всичко свързано с смъртта на Ангел Христов. От една страна са въпросите за това как той въобще е влязъл в страната, кога се е озовал в България и защо това не е установено от органите на реда. От друга страна, организацията на погребението му, издаването на смъртния акт от община Дупница и неразбирането дори в село Ресилово, че той е тук и че е починал. Въпросите наистина са много. Сега ще ви срещна с кметицата на селото, госпожа Мариана Доцина, за да разберем какво знае тя за смъртта на Ангел Христов и как е разбрала всъщност. Госпожо Доцина, само и към нас, как разбрахте за смъртта на Ангел Христов? За смъртта разбрах от медиите. Като цяло това е. Нямам иначе никаква информация от близките и от никого, освен от медиите. Процедурата по издаване на смъртен акт е от кметството по настоящ адрес, нали така? Процедурата за издаване на смъртен акт е по място на събитието. Където се е случило смъртта, там се издава документ. Твърди се, че господин Христов е починал в имението си тук, в Ресилово. Вас някой потърси ли за смъртта? Това само се твърди. Не, с мен никой не се е свързвал за издаване на такъв документ. Как си обяснявате това, че никой не ви е уведомил за това, че смъртният акт оказа се издаден от община Дупница? Като цяло нямам обяснение. Всичко това зависи от близките на починалото лице. Не зависи нито от мен като кмет на населеното място, нито от някого друг. Добре, какво говорят хората в селото тук? Чуваше ли се всъщност, имаше ли слухове дори за това, че той се намира на територията на Ресилово, че се е прибрал? Не, не. Абсолютно нищо не съм чула и не съм видяла като цяло. Добре. Разкажете ни повече за това семейството на Ангел Христов. Кои са членовете на семейството му, които живеят тук в Ресилово? Със сигурност има близки. Аз не ги познавам, както и починалото лице, така и неговите близки. Не съм имала контакт с тях. Не сме имали повод да се срещнем, да разговаряме. Добре, на адреса, на който е имението на Ангел Христов, какви хора са регистрирани? Колко хора имате ли представа? По постоянен адрес са регистрирани починалото лице, но не мога да кажа дали цялото семейство е регистрирано по постоянен адрес. В момента не мога да кажа. Предполага се, че живеят тук. Но само се предполага. Нали, постоянният адрес е независещ от това лицето къде ще пребивава. Те се водят. То може да е, точно така. Той може да е по документ за самоличност тук, но може да не пребивава тук. Ангел Христов и Пламен Галев са били така в неизвестност. Имало ли някакви хора, някакви движения около имението? Кой се е грижил за имението му през това време? Не мога да кажа нищо. Не съм забелязала абсолютно нищо. Не съм забелязала никакви нередности и около имението и живеещите там. Няма ли местни хора, които се грижат за това имение? Местни? Не, не. А кого, кой така се е грижил? Все пак за него изисква се поддръжка, все някой се е грижил за него? Това е нещо, до което аз няма как да се добера като информация. А ви виждала ли сте го, Ангел Христов? Кога за последно сте го виждала? Аз не съм го виждала. Дори преди да изчезне? Аз съм виждала лицето само на снимка. Не съм го виждала до сега. Никога до сега. Какво коментарите на хората по принцип, както от тук от село, така и от Дупница за братя Галеви? По-скоро като добродетели ли ги определяте или по-скоро като криминално проявление? Ами, това, което съм чула, ги определят като добродетели. Това е за сега в общи линии. Колеги, няма много информация, дори тук в селото. Чухме кмета на селото, госпожа Доцина, която има така оскъдна информация, свързана с Ангел Христов. Ние днес ще продължим да търсим отговори на въпросите, които породи новината за смъртта му и за това как той въобще се оказал в България, без абсолютно никой да разбере.
Мариета, благодаря ти. Надявам се да направим някакъв пробив информационен в до момента много оскъдната информация. Ще продължим да задаваме въпроси. Първо, как братя Галеви, които не са никакви братя, но са хора, които са работили заедно и в системата на МВР, станаха бегълци от българското правосъдие. Какво си казаха на срещата с Румен Петков преди години, която се твърди, че дори коства неговия пост на вътрешен министър. Разговор с Румен Петков минути след 7:30, така че